Здравейте! Не сме се виждали отдавна. Праса ли сте? Като гледам от тази камера. Днес в София ще покажа как се прави една вкусна, сладка, лесна торта. Която, ако аз мога да я направя, и вие да можете, защото аз съм само на 10 години. Нека да започнем с продуктите, които ще ви трябват за направата на тортичка. Купа, без тайни, лъжица, захарни пръчици, топчета, звездички или шоколадни пръчици и там нататък. Извинете, да напада батерията, само сега се включи зарядно. Ако сте чули звука на падането на камерата, това ще включа. Ето! Добре! Добре. Аз съм закупила шоколадови бананчета, но вие можете да закупите от всеки магазин такива бананчета за 19 стотинки. Може и да малко по-малко или повече. Орео или бискоти. Аз съм закупила 300 бананчета. Банан, кисело мляко и естествено захар. Нека да започнем с направо. Така. Отваряте млякото. Това мляко е търа. И смесвате с него. Ще преместим малко по-близо. И прибавяте към млякото 2 спъни лъжици захар. Ето защо ще лъжици. Може и кафява захар. И разбърквате с млякото. Гледайте да бъдем леко по-течно. Може да супер гъсто. И аз ще го направя по-течно. Опа! Добре. Вкусненько. Заведа, повече няма. Слагате малко в дъното на купата, малко от млякото. Взимате бисквитите, шокобананчетата или бисквитите, и ги обвелвате всички. Това смачка от дяволите. Омага. Ой, че. Извинете. Не, така.
już odtrosz prążka na moje oko. Ja preparing. Значи, ако да не мъртваш. Да. И ги чупите на дребничко и слагате първия ред с банани. Не се забушам. Слушайте се. През това време, докато са нанесени слоевете банани, някакво, взимате една лопатка, ако нямате такава, отидете до кофта и обедете банана. И сега ще дойда, забавим система и нож. Ножа ще ви потрябва да наречете банани. На финно. И края, ако искате го изяжте. Или ако някой се съсипе, изяжте го. Върху бисквитите, шокобананите и бисквитите нарязате и първия ред банани. Да? И покриваме млякото. С моето скорост. Ако се отцапате, на първото трябва да питате за разрешение от родителите. Ако навсякъде отцапате, майка ще бие и вас и мен. Нанасяте и следващия слой бананчета, шоко, така нататък, с който да не ги повтарям и така нататък. И бисквит. Няма.
Добре. Нанасяте и бананчетата отгоре. Всички. И да гледате да си остане мляко, за да нанесете отгоре. И след като се получи това, ако искате да го загладете, сложите. Както искате. Взимате пръчиците. Аз имам 3 вида, имам гвоздички и ако сте изкладат пръчици, аз ще сложа и 3. И поръчвате отгоре. Обичате, ако искате да готвите едно още такова, то запазете с пръчици или ако ви се харчат пари, купете си нови. Топчени са. Вие ако искате само сложете шарни пръчици, аз слагам от моите. Заседно е да ме решаваш. Искам да съм като другите блогъри, да снимам клипчета по 2-3 минути, а не да надвишавам по 15 минути. Готово. След като ви се получи това бавно, отнесете това към хладилника и го оставете за 1 или половин час. И като се извади сладичко тортичко, един човек максимум може да яде. Тя вкусна. И това беше всичко от мен, хора. Очаквайте следващия ми клип в новия канал. И до нови срещи. Arrivederci, скъпи френди.